тръгна да става слиза, вика в операция, после ще дойде. Кой? Биков. Това акушер гинеколог. Сериозно? Да. Той дойде. Леле, какви хора си имали. И не знам дали работа не това, ослаждане му се не прекъсва. Обаче, какво се лъжи, как не го затласва? Не, не се прекъсва това работа. Починените лъжи, като за светова. Лъжи за светова. Майко му крак се чупи, къде ще? Като се мислим от 20-то, викам и Колю Вичев, очаквам да дойде. Мало да бале, драго ми е да вие. Тебе се виждам от работа. Тебе се виждам. Живе доктора. Къде, Валео? Това е хубавото нещо в този живот, да живеем заедно, да поделяме хляба и това, което е необходимо. Истина ви пожелая една хубава маса, един хубав ден, защото аз искрено се радвам на това. Казвам ви на здраве, след това ще продължим да се приказваме, да се пием и така. На здраве, на здраве. За организационния комитет, който са хората. Абсолютно железни. Ще се чукаме с всички републики. Хода да направят клиниката. Вие ще живеете като болни птици. Благодаря, травмата съм. Организационният комитет го обожава. Обожавам го. Може да си ги сложите там и после ще ги вземете. Дай ма сложи моите букети. Ние сме други съученици тогава. Не други съученици. Друг набор. Това е Маенската военна болница. Доктор Подолешев. Ами сега? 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 Ами сега?
чакай, бане!